Йован Колунджия е най-добрият сръбски цигулар последните 20-30 години. Александър Стаматович е страхотен сръбски баритон от Белградската опера, когото много ценя. Затова избрах именно тях двамата за концерта тук. С тази цигулка не се разделям. Тя е много стара, от 1754 година. Направил я е Гуарниери в Венеция. Купил съм я през 1981 година в Ню Йорк и от 32 години свиря на нея из целия свят. Тя за мен е безценна. Гледам я като своя дъщеря. Тя за мен е всичко. Не мисля колко струва. Но има и други ценни неща в живота. Като да свириш с толкова добри оркестри, като този на Софийската филхармония. Той е много известен и съм щастлив, че свиря с него. За пръв път свиря тук. Свирил съм с български солисти в Белград, но тук е различно. Аз за пръв път в България съм бил във Видин, но с Софийската филхармония не съм бил на една сцена. Българите са известни не само с добрите си музиканти, но и с певците си. Така че това е истинско удоволствие за мен. С концерта празнуваме 200 години от рожденията на Верди и Вагнер. За начало на програмата сме избрали произведения на тези големи композитори. Изключително много се радвам, че ще свирим с оркестъра на Софийската филхармония. Включили сме и творби на Чайковски, сола за цигулка и арии за баритон. Така обхващаме голяма част европейската романтична музика. Спрямо ситуацията в страната и в Европа, знаете, че в момента такът много протести, мислите ли, че е време за романтика? Хубав въпрос. За култура всяко време е добро. Културата може да умиротвори и да облагороди всяко общество. Тя смирява душата на човека. Знам какво се случва тук в момента и в Сърбия сме видяли много неща. Но съм сигурен, надявам се, че като следвате принципите на демокрацията, правото ще възтържествува.